Ади, искаш ли да видиш кукумявките? Какво? А кажи на тати, кажи. Чакай да те питам, чакай. Кажи на тати, защо не искаш да видиш кукумявките? Защото може да лапя на кукумало. Аз ще на устите. Аз ще на тази лука. Тази уезна тази лука. А ти уезна тази лука. Добре. От тази страна. От коя страна? Тази атека. Не, трябва от другата страна. Защото тук е по-тясно, тук е по-тясно. Баби, тази късози, а ти. Добре. Хайде, слагам те.